Трикове за оценка на акциите. Как да намерим добра инвестиция само за 60 минути или дори по-малко? Здравейте на всички, аз съм Тони. Днес ще споделя с вас един удобен трик. Моят начин да намеря страхотни инвестиционни цели за 60 минути. Но моля, имайте в предвид, че това не е подробно ръководство, в което обяснявам всички неща, които трябва да направите преди да инвестирате. Покривам тези неща в моите курсове. Вместо това ще ви дам една кратка версия на първоначалният ми процес на оценка, която ми помага на мен да реша дали дадена акция се струва всъщност да бъде проучена. И така, преди да продължим, искам да напомня да харесате и споделите моя видеоклип, ако съдържанието ви харесва и ако искате да видите как нашата общност расте. Всяко споделяне и лайк помагат. Освен това, ако сериозно се занимавате с дългосрочно инвестиране, трябва да кандидатствате и да заповядате в нашата частна група във Facebook. Всичките, които са в групата, имат достъп до моите курсове. И така, ако отдавна следите моя канал, знаете, че редовно подчертавам, че дългосрочните инвестиции се нуждаят от много проучвания. Съветвам ви как винаги трябва да прекарвате поне един следобед в четене и разглеждане на отчети. Преди да дадете на компанията своите трудно спечелени пари, аз го правя всеки уикенд. Ако това ви звучи като много време и усилия, истина е. Но ако имате кариера или бизнес, за който да се грижите, изразходването на толкова много енергия за всяка акция, която ви изглежда интересна, не е много удобно и разумно в дългосрочен план. В началото може да се справяте, но и в крайна сметка ще ви писне. Или дори по-лошо. Рискувате наистина да пропуснете някои критични подробности и да направите една много скъпа грешка. За да избегнете това, аз разработих един много лесен, но наистина ефективен метод, който ми позволява да намеря добри акции само за 60 минути. И днес ще разгледаме точно това. Нека да започнем. Всичко започва с идеята. Всяко начинание произлиза от идея или вдъхновение. Тя може да дойде в реклама, продукт, който виждате в магазина или дори нещо, което виждате в телевизионното предаване. Да приемем, че сте видяли нова енергийна напитка в местния магазин. И не само това, но виждате как хората я купуват или се вълнуват от нея и така влизате в интернет и търсите повече информация за тази компания и продукта. Отваряте Google и проверявате дали това е публична компания. Това е първата голяма повратна точка. Защото ако нямате работа с публична компания, имате нужда от друга идея. Сега в името на нашия пример ще приемем, че енергийната ни напитка е продукт на публична компания. Това означава, че може да инвестирате в нея, можете да влезете в сметката си и веднага да започнете да купувате акции. Или на теория поне може да го направите. Но няма да инвестирате насляпо. Вместо това ще преминете към следващата стъпка от процедурата. Да погледнете бизнеса. Бизнесът и финансовите данни. Достигайки тази стъпка, се очаква, че вече знаете няколко неща за този бизнес. Тъй като това е един продукт, за който сте чули наскоро, тогава невероятно не е много стар. И тъй като все още не сте забелязали мащабни маркетингови компании за това, вероятно той идва от компания, която все още расте. Тук може да направите две неща. Да погледнете финансовата статистика, за което повечето хора гледат видеоклиповите ми за анализ на акциите, или погледнете самия бизнес. Предлагам ви да започнете като разгледате бизнеса, преди да се потопите в финансовата статистика и отчетите. Защото, както често казвам, никога не трябва да давате парите си на компания, в която не вярвате. Това е другото условие, което вие трябва да имате като правило. Без значение колко невероятно изглеждат техните финансови показатели, ако бизнесът ни изглежда обещаващ дългосрочен план, това вероятно не е добра дългосрочна инвестиция. И така, трябва да съберете възможно най-много информация, новини, интервюта, медийно отразяване, фирмена история, продукти. Но не бързайте да се затрупвате с тях. Вместо това, прегледайте набързо информацията и запазете връзките в бележник или електронна таблица.
Задайте си ограничение около 20 до 30 минути за тази част. Ако решите, че бизнеса ви харесва, може да се върнете към електронната си таблица по-късно и да прочетете всичко подробно. Използвайки тази информация, ще може да създадете разбиране за този бизнес. Сега можете да отидете да видите как се справят продуктите в тяхната област. Погледнете категорията и растежа от година на година. Търсете поне 15-20% ръст от година на година. Налице ли е? Страхотно! Това означава, че можете да преминете към следващата стъпка – финансите. Финансовата част. Тук искате да се съсредоточите върху няколко неща. Първо – счетоводен баланс. Второ – пари и парични еквиваленти и дългосрочни инвестиции. Трето – краткосрочен и дългосрочен дълг. Отчет за приходите. И пето – P/E ratio. Аз обяснявам всичките тези в моите курсове, така че може да заповядате. Счетоводен баланс. Солидният баланс означава, че компанията вероятно ще се възстанови при сътресения или неочаквани препятствия. Парични средства спрямо дълг. Сега обобщете всичко в точка 2 и го сравнете с точка 3. Търсти поне съотношение между 2 и 1. Колкото повече пари има в брой спрямо дълга, толкова по-сигурна е компанията. И точно това искате от една дългосрочна инвестиция – безопасност и стабилност. Разделете отчет за приходите. При отчета за приходите се фокусирайте само върху последните 3 години. Разглеждате приходите и печалбите. В идеалния случай компанията ще демонстрира стабилен растеж и в двете категории, но няколко малки сътресения тук и там не значат автоматично лоша инвестиция. Това просто означава повече проучвания, за да разберете причините за тях. Съотношение P/E. Обикновено търся фирми с съотношение P/E под 20. Единственото заключение и изключение тук са бързо развиващите си компании. Тоест тяхното P/E ще бъде много над 20. Разбира се, има и ограничение и за това. Никога няма да инвестираме в компания с P/E над 50, независимо колко бързо се разраства. Аз не бих спазвала това правило, защото, например, Amazon и Shopify, те са много добри компании за инвестиране. Затова не само следвам тези правила, но и гледам целият бизнес. Наистина е много важно да разгледате целия бизнес. Имат ли бъдеще те да растат? Това е най-важното. И така, искам да ви поздравя току-що, намерихте компания, която заслужава пълно и детално проучване. Сега е момента да се върнете към вашия списък с информация, статии, презентации, интервюта и конферентни разговори и да започнете да проучвате. И дори да се окаже, че сега не е най-подходящия момент за инвестиране, определено трябва да държите компанията под око. Ако искате да научите как да подходите към по-подробно проучване и да видите целия процес, разбит стъпка по стъпка, предлагам ви да проверите и моите курсове. Просто стръкнете върху връзката на вашия екран отдолу под менюто тук в видеото и вие ще имате връзка до моите курсове. Освен това, можете просто да се присъедините към нашата частна група, а всяка седмица давам идеи за компании, в които може да се закупат различни акции. Така че може да се свържете с нас и заповядайте в нашата група. Те получават достъп до това, което аз купувам всяка седмица. Ако имате някакви въпроси относно този метод, идеи за бъдещи видеоклипове или ако искате да покриете конкретна компания, уведомете ме в раздела за коментари по-долу. И разбира се, не забравяйте да дадете един палец нагоре на това видео и да го споделите с приятели. Аз благодаря на всички, че бяхте с мен тук днес. Много е ценно вашето време. За мен аз го оценявам, че вие отделяте от вашето време да гледате моите видеа. Но помощта ви е, когато натиснете този бутон лайк, да напишете коментар, да го споделите, това помага на нашия канал да расте и повече българи да намерят моя канал и да започнат да инвестират, защото мога да споделя с вас. Всяка седмица получавам имейли от нови и нови хора, които току-що започват да инвестират и аз наистина се радвам, че с тези видеа помагам на повече и повече българи да получат една финансова независимост. И така, съвсем доскоро, чао-чао, живи здрави и много мотивирани.